Източни учения за западни народи. И тъй, всеки, който мене признае пред човеците, ще призная и аз него пред моя Отец Небесен. А който се отрече от мене пред човеците, и аз ще се отрека от него пред моя Отец Небесен. Матей, 10 глава, 32 и 33 стих. Учителя казва, източните народи развиха и издигнаха мощни култури. Добраха се до великото знание, но те не можаха да разберат вътрешния смисъл на знанието. Затова не можаха да го използват и трябваше постепенно да отстъпят мястото си на Запада. Те бяха се добрали до окултното знание, но се възгордяха и в тях се роди егоизмът. Забравиха да служат съзнанието си за освобождението и издигането на човека и човечеството, което е истинското предназначение и смисъл на знанието, а се интересуваха само от личното си усъвършенстване. А това вече отбелязва един застой в тяхното развитие. Те живеят сега само с миналото, а миналото е сянката на реалността. Но не и самата реалност. Реалността има три качества. Тя носи живот, светлина и свобода. Казвате, индуската философия крие дълбоки истини в себе си. Било е някога, но сега тя е изгубила 50% от своята стойност. Сегашните индуси нямат това просветление, каквото са имали преди хиляди години. Някогашните индуси са били на голяма висота, но днес са изгубили част от светлината си. Има нещо криво в сегашната индуска философия. И евреите, като се считали за избран народ, искали са да бъдат първи между народите, но не могли да устоят. Бог ги поставил на големи изпитания. Но те пропаднали, не могли да издържат на тия изпити. Рудолф Штайнер казва, за да достигнем до духа в 20-я век, ние не може да постъпваме повече така, както са правили преди векове, или дори преди хилядолетия в древна Индия. Ние не можем да постъпваме по този начин, както се е постъпвало преди осъществяването на мистерията на Голгота. Ние живеем в периода на развитието на християнството. Ние не можем да постигнем разбиране по отношение на духа и душата, ако обърнем поглед назад към този по-стар метод. Учителя за йога. Ако на Запад се приложи науката за дишането, която индусите прилагат, тя ще даде отрицателни резултати. Защо? Защото тия системи са добити при слизането на човечеството, т.е. по закона на инволюцията. А понеже бялата раса започва своето развитие по закона на еволюцията, т.е. по пътя на възкачването, тия системи трябва да се видоизменят. Следвате ли методи, които не са за вас, вие може да пострадате. В такъв случай няма да имате добри резултати. Това е забелязано в западноевропейските окултни школи. При дишането, например, те си служат с методите на индуските йоги, но не получават добри резултати. Много естествено, те не са нагодени за техните условия. Ученикът трябва да се концентрира, да развива мисълта си, но не по начина на йогите. Има много начини, методи, с които йогите си служат, но ако човек не ги разбира, той може съвършенно да се усъкати. Тези усъкътени ученици са вън от законите на природата. Законите на разумната природа са строги. Аз давам методи, които са свързани с най-малки рискове за човешкия ум. Те са методите на живота, методите на разумната природа.
Методите на йогите обаче са свързани с големи рискове. Йогите приличат на англичаните, които обичат да се качват по високите върхове, даже с риск за живота си. Всяка година загиват по планините или потъват в моретата десетки англичани, но те смело вървят към целта, която искат да постигнат. Англичанинът Егорт не отстъпва лесно. Той казва: и животът ми да коства, аз ще постигна това, което желая. Хубава черта е тази. Ученикът трябва да се концентрира, да развива мисълта си, но не по начина на йогите. Аз давам методи, които са свързани с най-малки рискове за човешкия ум. Те са методи на живота, методи на разумната природа. Има много методи за дишане, все хубави, но им липсва един съществен елемент – волевото дишане. Индусите хиляди години са се занимавали с дишането като наука. Откривани са за това цели школи и те имат постижения в това отношение, но колкото и да са добри техните методи, те не са за европейците. Европейците нямат тези вътрешни състояния, тази духовност, преживявания, дълбочина, отношение към Бога, каквито имат индусите. А всичко това е важно, за да е правилно и пълно дишането. Рудолф Щайнер за йога. Исторически ние познаваме само късните методи на йога, които в голямата си част почиват на егоизма на хората, които желаят да постигнат някаква форма на власт във външния свят. Старите методи на йога, които днес могат да бъдат открити единствено чрез духовната наука, са били пътища, по които човек е тръгвал, за да достигне до духа. Днес най-малкото изглежда удобно да се извършват вдишванията на йога, за да бъде открит пътя към духовния свят. Но това не е пътя, по който модерният човек трябва да навлезе в духовното. Ето защо ние трябва да сме в състояние да си кажем следното. Сега ние няма да поемем пътя към вътрешността, както прави това йогата, по посока на дихателния процес. Сега ние ще тръгнем по посока навън, да разглеждаме внимателно всяко едно растение, ще разглеждаме всяко животно, ще разглеждаме всеки човек и ще заживеем с това, което е вън от нас. Единствено днес няма нужда да повтарям, че дихателните упражнения на древните са неподходящи за съвременния човек и че те трябва да бъдат заместени с други упражнения, които ще намерите в споменатите книги. В Индия спомените за тези времена на човечеството, когато всеки още имал възприятия в духовните светове, се забелязва носталгия по този свят. Там възприемали действителността като майя и са се стремели назад към тези древни времена. А йога наричали това, което в отделния човек развивало способността за проникновение в свръхсетивните светове. Не всички народи се развили така, че имали мъдреци, които можели да се възнесат до йога. Другите народи били принудени да се задоволяват от спомените. Чарлз Ледбитър за йога. Някои твърдят, че ясновидството може да се постигне чрез упражнения, които регулират дишането. Методът е широко разпространен в Индия. Вярно е, че по този начин може да се развие известно ясновидство, но твърде често това става с цената на физическа и умствена загуба.
Много подобни опити са правени в Европа и Америка, но аз познавам лично мнозина, които от това са съсипали здравето си и са довели себе си до прага на лудостта. Някои са развили своето астрално виждане точно толкова, че да се чувстват вечно преследвани, други са отчаяни от съсипването на физическото здраве и отслабването на мисълта. И само малка част твърдят, че тази практика е била благотворна за тях. Вярно е, че индийските йоги се стараят да постигнат развитие по-скоро чрез физически средства, отколкото с вътрешно умствено и духовно усъвършенстване. Но дори сред тях тези упражнения се правят под непосредственото ръководство на опитни учители, които следят резултата и веднага ги спират, ако има нежелателни симптоми. Но за хора, които не знаят нищо по въпроса, занимаването с такива упражнения е опасно, защото полезното за един може да бъде унищожително за друг. Кои са тогава подходящите методи за развиване на ясновидството? Общо казано, тези, които вместо да ограничават физическото тяло със сила, развиват душата. Най-сигурният и здравословен начин е човек да попадне на компетентен учител и да върши само това, което той му казва. Но къде да се намери надежден учител? Във всеки случай не между тези, които сами се обявяват за учители, и не между тези, които вземат пари за да учат. Знанието може да се постигне единствено там, където е било достижимо винаги, при адептите на великата идея за душата. Винаги е съществувало едно велико братство на знаещи мъже, които са били готови да предадат тези знания на достойния човек, защото тъкмо за това са ги събирали с труд. Как можем да открием тези хора? Ако ни се случи да ги видим, няма да ги различим от другите. Но те могат да ни намерят и сигурно ще го направят, когато се убедят, че сме готови да работим за подпомагането на света. Техният единствен велик интерес е да тласкат еволюцията на човечеството. Те имат нужда от хора, предани на това дело, и непрестанно ги търсят внимателно. Ако е готов за тази работа, никой не бива да се плаши, че ще остане незабелязан. Тези хора няма да задоволят само простото ни любопитство. Няма да помагат на онзи, който иска да придобие сила само за себе си. Но когато човек с дълго и последователно самообразование е показал желание да помага на другите, с силна воля и чисто сърце, той ще почувства присъствието и помощта на учителите. Източните учения. Учителя казва: ще говориш за астрално, за ментално, за причинно тяло. Видял ли си тези тела? Не съм ги видял, но така е писано. Това не е знание. Всяко учение, което се проповядва, трябва да се опита, да отговаря точно на фактите. Ако всичко, което проповядвате, е вярно, защо не се повдигнахте? Защо не се спасихте? Защо индусите, които проповядваха толкова учения, не се повдигнаха? Защо очакват нов учител? Значи това, което им се проповядва, не ги задоволява. Това е забава за тях. Те наистина очакват нещо, което да ги задоволи и повдигне. Днес от Запад, от Англия, от Америка, мнозина отиват в Индия, за да изучават истината. Най-видните адепти от Индия обаче са убедени, че в познаването на истината те са стигнали до края. Затова очакват да узнаят от другите нещо повече за истината. Те самия търсят.
Европейците я търсят в Индия, а индийците я търсят в Европа. А тук всеки се сили да отиде в Индия. Добре, идете там, посетете храмовете им, всичко ще намерите там. Разни учения, теории, но същинското, за което душата ви купнее, към което умът ви се стреми, няма да го намерите. Индусите казват, че ние сме дошли на земята в този затвор, за да ликвидираме кармата си. Аз пък казвам, ние сме изпратени от невидимия свят на земята, за да научим някои уроци, да завършим училището. Докато не завършим училището, няма да ни пуснат в другия свят. Като неканени гости, само забеля на майките и бащите си. Индийският народ е единственият народ на земята, който може да пази свещените неща. Нито англичаните, нито американците, нито французите, нито който и да е друг народ, могат да пазят свещени тайни. Само индусите могат да ги пазят. Затова великото свещено учение се занесе там на съхранение. Ето защо толкова хора от Европа отиват в тези светилища да се учат. Тези светилища не са някакви видими храмове. Не, в Индия има такива храмове, за които хората днес нищо не знаят. Представете си, че едного от вас изпратят в България някъде да образува окултен клас. Какво ще прави той? Като не знае друго, той ще потърси методи и правила, отписаното в книгите по този въпрос. Ще отвори, например, книгата «Светлина върху пътя» и ще започне да чете. Убий всяко желание в себе си. Питам, като убиете всяко желание в себе си, какво ще остане от вас? Това е крив превод на една окултна мисъл. Окултните истини не се превеждат буквално. Да убиеш всяко желание в себе си, това не подразбира физическо убиване, но обръщане към Бога. Ако една мисъл, едно чувство или желание отиват надолу към земята, обърни ги в обратна посока нагоре. Вие четете индуската религиозна философия, в която се казва «Убий всяко желание в себе си». Желанията са храна на сърцето. Да убиеш желанията си, значи да унищожиш сърцето си. Тази философия не търпи критика, затова именно пропадна. Онези, които разбраха криво тази философия, изпаднаха в крайност. Много от Христовите последователи също така разбраха криво мисълта на Христа за самоотричането. Според тях самоотричането подразбира отричане от живота, от желанията. Под думата самоотричане Христос разбира отричане на човека от всички негови глупости и беззакония, от лъжата и безверието, малодушието, недоволството, болестите, от всички лоши наследствени черти. С други думи, а да се отрече човек от живота, който Бог му е дал, това не подразбира Христос. Напротив, Христос говори за придобиване на вечен живот. Той казва, това е живот вечен, да позная тебе единствения истински Бог и Христа, когато си изпратил на земята. Влад Пашов казва, като най-ново проявление на източната традиция е учението на Агни-йога. С цялото си съдържание това учение потвърждава това, което казах по-рано за източната традиция. За него учителя казва, че това е старо учение, което е имало своето място в миналото, но за сега то не може да помогне на човека и човечеството. В
една от книгите на това учение, които носят подписа на Мория, самият Мория казва като говори, че той се разхождал с Христа под ръка по Хималаите. А от друго място в същата книга се разбира, че този Христос, за когото говори той, е някакъв посветен от нашата човешка раса, който е минал през ред превъплъщения и сега се явява като Майтрея Буда, за когото Мория казва, че е Христос. Това са неговите думи, а за западната традиция Христос е Бог, въплатен в тялото на Исуса от Назарет, който е ръководител, ръководи и ще ръководи целия развой на човека и човечеството. Разликата между двете схващания ясно изпъква без коментари. Но трябва да забележа, че това е схващането само на известен кръг от хора на източната традиция, които вървят по линията на будизма, както и сами се наричат будисти или необудисти. Но има посветени на изток, които не мислят така и чието схващания се покриват с схващанията на западната традиция. За тях учителя казва, има адепти в Индия, които работят за бялото братство в България. Край на цитата от Влад Пашов. Бих искал и в тази тема да разбуля една заблуда. Според някои източни учения, душата е част от Бога, която може да се представи като чаша вода, която е взета от океана. Временно е нещо отделно, но в края на краищата тя пак ще се върне и смеси с океана. Това обаче не е съвсем правилно. Душата, макар да е част от Бога, надарена с всички божествени качества и атрибути, в зародишна форма, като способността да твори цели вселени, да мисли, да обича, да знае, след смъртта не изгубва своето индивидуално съзнание и далеч не ще се почувства като чашата вода, безлично смесена във всичко останало. Колкото до един друг аспект от индийските учения, мантрите, апостол Павел ни е казал недвусмислено как действат те. Защото ако се моля на непознат език, духът ми се моли, а умът ми не дава плод. Първо послание от Коринтяни, 14 глава, 14 стих. Агни-йога. Учителят казват огън Агни. Агни-йога е една стара наука. Агни-йога какво е? Наука за огъня. Иска да каже, че той всичко разрешава. Не, огънят всичко не разрешава. Ти можеш да си изгориш ръката, можеш да се опърлиш от огъня. Огънят може да ти причини голяма беля. Влад Пашов казва, когато започнаха да излизат новите книги на Мория под общо заглавие Агни-йога, някои приятели попитали учителя какво представлява това учение. Той отговорил накратко, че това е старо учение и не е пригодено за съвременния свят. Брат Лучев беше във връзка с Мория. Казвал го е лично на мене. Казваше ми още, че Мория го е посещавал и че Мория и приятелите му били във война с учителя. Въпреки това Лучев продължаваше да поддържа връзка с него. Веднъж Мория му дал ред окултни символи, които Лучев начертал по вратата на бараката си на изгрева. Учителя извикал една сестра и възложил: «Иди да кажеш на Лучев да махне тези символи от вратата си, защото изгрева ли иска да разруши?» Сестрата му предала, Лулчев послушал и ги махнал. Така Мория опитал да направи пакост на братството и на делото на учителя.
Стремежът към отказ от живот в физическо тяло. Не знаете ли, че сте храм Божий и че Божият дух живее във вас? Ако някой развали Божия храм, него Бог ще развали, защото Божият храм е свет, а тоя храм сте вие. Първо послание от Коринтияни, 3 глава, 16 и 17 стих. Учителя казва, сега казвате, веднъж да се освободим от това тяло. Не, ти ще бъдеш доблестен човек, герой ще бъдеш, да завършиш своята еволюция. Тялото е храм Божий, то е най-голямото богатство, което имате. Рудолф Щайнер казва, трябва да осъзнаем, че откакто окултизма се популяризира, определена част от теософската литература породи грешни идеи за истинската цел на окултната наука. Разпространиха и идеята, че физическата реалност е илюзия и че трябва да бъде победена и унищожена. Това са неща повече от преувеличени. Това са теоретически грешки, опровергани от науката и практиката на истинския окултизъм. Много по-верен е гръцкият образ, който сравнява душата с една пчела. Както пчелата излиза от кошера и събира сок от цветята, за да го дестилира и да направи от него своя мед, така и душата, произлязла от Бога, прониква в физическата реалност и извлича от нея сока, за да го отнесе в лоното на духа. Окултната наука не е наука, която иска унищожение на тялото. Тя е наука, която учи как да си служим с него за по-висши цели. Кришнамурти казва, има някои, които се отказват от стремлението си към земни цели, за да спечелят небето или пък за да се спасят от веригата на преражданията. Не бива да изпадаш в това заблуждение. Ако си в своето самоотричане стигнал до там, че напълно си забравил своето аз, ти не можеш вече да мислиш кога това аз ще бъде освободено или какъв рай го чака. Помни, че всяко егоистично желание, колкото и възвишен да е неговият предмет, връзва ръцете ти и докато не се избавиш от него, ти не си напълно свободен, за да се посветиш на работата на учителя. Край на цитата от Кришнамурти. В Йога Сутра на Патанджали пише, йога е унищожаване на модификациите на съзнанието. Край на цитата от Патанджали. Но нима Бог иска да унищожаваме това, което с огромни усилия е било сътворено? Не е ли по-разумно да го разгръщаме и облагородяваме, постигайки още по-висши степени на съзнание? Мнозина, още щом се убедят, че има по-висши светове, започват да презират физическата си същност, смятайки я за нещо нише и недостойно за светлата им душа, и по тази причина желаят по-скоро да напуснат света на плътта и да заживеят на небето. Тези хора приемат материалния свят за илюзия, мая и нямат ни най-малка представа колко много величествени и напреднали същества са работили в продължение на милиони години, за да сътворят за нас тези условия за нашето развитие и усъвършенстване. Достатъчно е да разгледаме прецизността и съвършенството, с които са изградени човешките очи или сърца, за да се изпълним с благодарност и преклонение пред творците на тази наша временна обвивка. И ако се подадем на тази заблуда за безмислието, на тази илюзия, ние сами спъваме нашата еволюция и бягаме от час, от училището, в което Бог ни е изпратил да учим. Затова всеки наш стремеж
към живот без физическо тяло, независимо дали чрез самоубийство или прекъсване на поредицата прераждания, е желание за непослушание към Бога, което не води към нищо добро за нас. Причината за това е, че подобно бягство е неправомерно, понеже ние имаме още хиляди години работа на земята, а отделянето от нея ще прекъсне или забави в голяма степен развитието както за нас, така и за съществата, които са свързани с нашата еволюция. Обявяването на Кришнамурти за миров учител и второто пришествие на Христос. В книгата «И очите ми видяха изгрева» Николай Дойнов описва тази случка. Животът на изгрева не беше чужд и за някои особени случаи. Съвсем неочаквано за приятелите на изгрева, като крайно ревностна последователка към делото на учителя, се приобщи и една млада жена. Тя винаги се държеше някак особено. Беше крайно чувствителна, самостоятелна, упорита, незачитаща установените порядки. Беше дошла от Пловдив, където беше загърбила професията на гимназиална учителка по немски език. Научихме, че е завършила католически пансион и е човек с големи способности за изучаване на езици. Владееше всички европейски езици, включително и испански. Много често пътуваше из другите държави и казваха, че е обиколила 19 от тях. Дойдеше ли някаква идея, тя не се спираше пред нищо, за да я постигне. Стане ли каквото и да е било събитие по света, от по-забележителен духовен характер, Магдалена е там. Някъде около 1933 година теософското общество е в най-голям разцвет. Години преди това водачите на това общество – Ани Безант, Ледбитър и индуса Джина Раджаса – установяват по ясновидски път, че на земята се е родил вече миров учител, който се очаква съгласно Стария и Новия Завет. Тримата тръгват да го търсят и го намират в младото момче индуса Кришнамурти. Той написва книгата «При нозете на учителя». Теософите намират, че пълното утвърждаване и популяризиране на Кришнамурти като нов миров учител трябва да стане с подходяща церемония. За тази цел те свикват Всемирен теософски събор в Холандия, в замъка Ерде. Разбира се, такова едно голямо събитие на духовните среди от световен мащаб не можеше да мине без Магдалина и тя потегли натам. Някои приятели казват съвсем категорично, че и Лулчев, който не се стесняваше и не се колебаеше да си каже думата, намерил за нужно да пише на Кришнамурти. И изпратил две писма, в които му обръща внимание, че не е миров учител, но само един ученик. И вярно е, че и сега има миров учител и той е в България. Също тъй му е подчертал, че да си присвои човек звание миров учител е голяма отговорност и е свързано с тежка карма. Лулчев трябва да е писал такива писма и да ги е пратил на Кришнамурти. В навечерието на тържеството, въпреки старателната охрана, упоритата и крайно находчива Магдалина успява да се вмъкне в парка на замъка, където по това време Кришнамурти се разхождал. Като я зърва, той започва да се отдръпва назад към стаите, а тя го настига и му казва на безупречен английски език: «Аха, ти бягаш от жените! Не, не си като нашия учител!
Като чува, че става въпрос за учител, той се спира и изслушва нейните обяснения за учителя Петър Дънов и за неговото учение. Явно, че не е бил съвсем чужд на това съобщение. Накрая Магдалина му подала портрет на учителя. По-късно, в тържествения момент на деня, когато представителите на теософското общество, събрани от цял свят, са очаквали провъзгласяването на младия индус за миров учител, той със скромни думи, нещо, което му прави чест, се отказал от това високо звание. Това внесло небивало разочарование всред присъстващите, но нали вече школата беше отворена от мировия учител и словото се изливаше с благодат.